Така, long story short, бях хакнат в като цяло целия ми Google акаунт. Естествено, че не е това причината да ме е нямало толкова много време в YouTube. Много неща станаха и често казано good news, няма да няма да звуча като всички останали, нали, по принцип. Comeback и не знам си какво. Ще се върнем в YouTube по някаква форма. Няма да се върнем в YouTube по начина, по който сме ги правили нещата преди. Ще има доста по-голяма логика и ще е доста свързан с мен, с моето развитие и с нещата, които уча и се занимавам в момента, така че да. Защо правя този клип? Правя този клип, защото много хора може би биха имали проблем с това. Всъщност не, може би. Предстои на всички, човек. Предстои на всички и искам да направя това видео с цел, че да нямате доверие на корпорациите и всъщност това е отделно видео. Това е отделно видео. Какво правят корпорациите и така нататък, но искам да ви кажа, че don't trust nobody и искам да ви кажа също, че не сте сейф в интернет и много лесно могат да ви хакнат, изключително лесно. Като цяло мен защо ме хакнаха, защото съм прост и защото много често ми се е разминавало, просто този път не ми се размина, но исках да изпиратствам нещо като цяло. Alright, смисъл, живеем в България, кой не го прави, нали? Сега ще ви запозная с... Като цяло няма да ви запознавам с това, нали, как са ме хакнали, но искам да ви запозная с през какво бихте преминали. Да, можем да разделим клипа на 3 части всъщност. Можем да го разделим на какво се случва като ви хакнат. Какво да правите след като ви хакнат, какво работи, какво не работи, защото мога ви кажа, че 90% не работи. Значи начина, по който аз си върнах акаунта, скандално, абсолютно скандално. Това ще е втора част, нали? И трета част вече ще ви дам мои съвети как да се пазите и като цяло да не попадате в такива ситуации, но нищо не е сигурно и nobody is safe. Така. Какво се случва след като ви хакнат? Значи, за мое огромно щастие беше фишинг атака. За тия хора, които не знаят какво е фишинг, това е нещо, което сте кликнали или нещо, което сте изтеглили, нещо, което сте написали някакви данни. Това е автоматизиран нещо като бот, който е направен, нали, в момента, в който цъкнете нещо, примерно то ви краде кукито, нали, бисквитката, която приемате всеки един сайт, това съдържа данните ви, логин данните ви. Той е направено така, че, нали, то просто краде логина, влиза вътре и сменя всякакви неща като цяло по начин, по който е почти невъзможно да си върнете акаунта. Смисъл, това не е човек. Това просто е автоматизиран бот. Интернет е пълен с такива работи. Както казах, nobody is safe. Но какво пробвах аз? Като цяло започнах с това да се паникьосвам. С това, че нали, опитах се да логинвам. Беше ми сменен телефон, беше ми сменен имейл, recovery, нали, беше ми сменен two-factor, бяха ми сменени кодове. Смисъл, всички тия неща, между другото, които искам да ви кажа, че всички неща, които слагате в акаунта, нали, които уж да ви пазят от такива неща, смисъл, нали, хората си мислят, че колкото повече неща слагаш си телефон, слагаш си recovery имейл, слагаш си толкова много неща и си по-секюр. Ами това просто е... това са различни слоеве. Имам предвид, че ако да речем си забравиш, не мога влезеш в recovery имейла, телефонът ти помага. Ако си забравил телефона, примерно нещо е станало, recovery имейла ти помага. Но не, че те се адъпват и всеки един леро помага на другия. Не, в момента, в който фишнат като цяло, нищо не помага. Много хора ще ви кажат, нали, първо напишете си кодовете, които Google ви дава. Тия кодове, нали, които са за уникални, които ги принтира. Братле, дори да ги принтираш, хакера ги сменя и няма какво да стане. Слагате в Family Link в Google и просто е абсолютно unrecoverable. Ще стигнем до начина, по който, нали, аз се върнах
акаунта. Като цяло мен беше сета за този акаунт. Абе не ми беше сета, имаше много важни неща, но така че ще се направя друг YouTube, но съм супер радостен, че си го върна, понеже стана по супер глупав начин. Значи, по глупав начин ме хакнаха, по глупав начин си върнах и акаунта. Та докъде стигнахме, нали, пробвах тия неща и така нататък. След това почнах да пиша по форуми и насякъде пише, нали, свържете се с YouTube. Което не е magical, така са го описали, че свържеш с YouTube. Как да свържеш с YouTube? Пишеш в Team YouTube, в X, нали, в Twitter, X е в момента. Пишеш, между другото, колко много неща са станали, човек, за Мунда няма. Толкова много неща да се говорим, човек. Та, влизаш в X и почваш да пишеш, нали, Hello, I was hacked, не знам си какво, някакви такива неща им пишеш и те просто ти те потвърждават, че ти е хакнат акаунта, след това ти локват нещата. Локват ти акаунта и в смисъл никой не може да ти го върне. Искам да ви кажа нещо, което искам да го знаете. Големите корпорации, YouTube, Google, в смисъл YouTube има съпорт, но трябва да сте голям креатор и така нататък. Google също имат съпорт, но трябва да сте както е, в смисъл YouTube и Google за обикновения потребител няма абсолютно никакъв съпорт. Всичко е AI и е пълна глупост. В смисъл няма никакъв съпорт, няма какво да стане. В смисъл няма шаване. Вие сте сами срещу себе, срещу света и никой не го бе. Което тъжно ли е? Да. Като човек, който супер много тръстваше Google и продължавам до някаква степен, в смисъл продължавам да залагам на Google, понеже Google е супер секюр, колкото и fucked up да е. Но малко или много вече си имам неща на ум, вкарват ви в един локват ви акаунта, след това свързват с вас от YouTube и ви казват, че единственият начин, което между другото наистина е така, в смисъл запомнете го, единственият начин е в формата, която е Google Recovery формата, която се борите с алгоритъм, което борите с буквално с нищо като цяло. Някакви глупости от сорта на вие искате да влезете в YouTube акаунта си, в Google акаунта си, вие сте хакнати и то ви праща имейл на същия имейл да го отворите, което е скандално. Номерите са сменени, каквато и парола, каквото и да правите, човек, каквото и да правите. Нямате ли един сигнал, нещо, което да имате, примерно recovery имейл или телефон или каквото и да е, няма какво да стане. В смисъл, на много места ще ви казват, примерно, пробвайте, нали, през някакво време, някакъв интервал, едва ли не алгоритъмът има повече доверие, да го трикнеш. Това са пълни глупости. Това са пълни глупости, понеже нямате идея какви неща съм пробвал. Устройства, стари телефони, стари таблети, братле, толкова много информация имам. През AnyDesk си влизах, понеже не съм вкъщи в момента, нали, оригиналното ми вкъщи. През AnyDesk влизах, пробвах какво ли не, да мачна IP, да мачна някакви неща, ходих си до работа, че палил съм си колата като цяло тук и съм ходил на старата ми работа да хвана Wi-Fi, някакви тръстъбъл сигнали. Не, човек, няма как да биеш скапания алгоритъм. Просто няма как да биете алгоритъм, ако нямате нещо, човек. И акаунта ви може да е загубен. Какво друго пробвах? Може да видите този смешен чат, в който аз си пишах с някакъв Google експерт или каквото и да е. Маняка, аз му пиша примерно... Той ми каза, нали, какво ти е отговорил YouTube, когато си говорил с тях. И аз му казвам, той ми каза, не ми кооперираш, бъди откровен с мене, прати ми скриншоти. Брато, някакви пълни глупости, обаче ти си девастете, ти си супер отчаян, пробваш всякакви неща, VPN-и. Другото, което е, никога не плащате на сервис, примерно, I'm expert recovery, човек, тия хора няма кой да ви върне акаунта, освен вие, това искам да бъдете сигурни. Какво друго пробвах? Много неща като цяло, много неща, адски много неща, въртях се супер много лупс,
в страшно много лупс и това сигурно 3 месеца човек. Разговор с ChatGPT и ChatGPT ти казва, че колкото повече време е минало, ти не можеш да си върнеш акаунта. Де факто акаунта човек, нищо ми няма, смисъл никой не го пипа. Аз дори имах и логин кукита човек, смисъл аз съм вътре в телефона, обаче той е блокиран. Нищо не мога да направя така нататък. Акаунта нищо няма, буквално нищо няма, просто аз не мога да го аксесна по никакъв начин. И беше мърсен пейн, смисъл, наистина мърсен пейн. И по какъв начин си го върнах, може би ще ви е интересно. По възможно най-скандалния начин. Значи, някакво АБВ ми е тракнало, когато съм имал АБВ. Това е акаунт, който не знам как съм го вързал с това. Аз се сещам, че този акаунт бях забравил паролата в АБВ-то и след това преминах към Gmail, най-доброто ми решение, защото АБВ, don't trust ABV, please. Та, преминах нали, през това и като цяло пробвах се да вляза в АБВ много пъти, не стана. Писах на сапо... Нещо, което аз си мислех между другото, че може да стане и питах ChatGPT, нямаше никаква логика. Дали може примерно, защото то беше някакъв бъг човек. Пробвам се да вляза, нали, забравено. Аз естествено съм забравил паролата и всичко, той ми съм на 10 000 години. Пробвам си да вляза по някакъв начин в този имейл и пиша, нали, имейл, пиша парола такова и ми казва няма такъв потребител. И аз викам окей, дай тогава да създам, нали, идеята им беше да го overwrite по някакъв начин, да го overwrite и да го фейкна, все едно да пратят имейл там, Google. И то, де-факто, между точно така стана. Писах на АБВ и АБВ ми казаха, нали, дайте си там. Ево на екипа на АБВ, между другото. В смисъл, АБВ са супер зле, но ако не бяха АБВ, аз в момента нямаше да имам този акаунт, така че не мога да повярвам, че благодаря на АБВ БГ, братли. Wild времена, живеем в супер wild времена. Те ми освободиха самото АБВ. Всъщност, освободиха ми имейла и аз направих нов имейл и ми прати имейл на новият ми имейл, който се направи. Скандално, не знам дали ме разбирате като цяло, сета. Та прати ми код, оттам нататък 48 часа се свържен с вас, пратиха ми код и така си го рекавърнах. Don't trust nobody, човек. В смисъл няма шанс, ако вие нямате нещо в себе си, да таковате, да си върнете акаунта. Купих си Google One през Family такова профили, човек. Писах на Google Support, смисъл никой не му пука, разбирате ли? Никой не му пука. И това нещо го правят естествено, защото те какво печелят от това да си хакнат, нали? Или сета е с твой акаунт и без твой акаунт сета. Но това исках да ви кажа, че неща, които да не пробвате, значи не се занимавайте с това да вярвате в... циркулират някакви видеа в YouTube, където индийци, нали, естествено индийци, ще ти помогнат, брато, нали, ако да правиш нов начин да се рекавнеш това, моля ви не се триквайте, не пишете по форуми, не ползвайте VPN-и, не ползвайте глупости, не плащайте на някой да ви фиксне нещата, не пишете на Google Support, няма support, не пишете на YouTube Support, няма YouTube Support. Те ще ви връщат към този имейл, който са ви пратили след като са ви локнали акаунта. Единственото нещо, което могат да направят YouTube е да ви локнат акаунта, което пак е хубаво, защото никой друг освен вас не може да пробва recovery опити. Тоест Google алгоритъма ви казва, нали, it's me versus you, нали. Накарай ме да ти вярвам. Обаче Google алгоритъма човек няма да ти повярва, ако нямаш силен сигнал. В смисъл, дори да влезеш през бате най-стария си Motorola Nokia, където се влиза там в телефон с копчета в Google, което е супер силен сигнал. Аз винаги съм си мисля, че човек по принцип Google има силни сигнали. Има много силни сигнали. Има неща от сорта, нали примерно Tap Yes on your phone, не знам си какво, праща ти... Google човек има много силни сигнали. Винаги съм си мислил, че няма шанс да ти хакнат акаунта и да не можеш да си го върнеш. Почти не си го върнах, между другото. Google е, колкото каквото е случва, Google е най-силната платформа. Със сигурност. Това е просто... Нямате ли някакви силни сигнали да си върнете акаунта, не може да си го върнете и това е. Много е тъжно, но има хора, които казаха след 7 дена, аз рестартирах алгоритъма, нещо стана, върнах си го, писах на YouTube, те ми помогнаха, човек. Никой не може да ти помогне, брат. It's me versus you. Това е. Това е логиката на алгоритъма. Me versus you.
Неща, които може да направите, нали, примерно, много хора са ви казвали, нали, просто бъдете внимателни, не отваряйте линкове. Човек, толкова е лесно да ви хакнат. Нещо, което искам да ви кажа е, че, нали, не може някой да ви хакне. Ако са ви хакнали, има причина. В смисъл, никой не може да ви... Те могат да ви гесват пароли, да правят някакви неща, но обаче за това е двуфакторния. Могат да ви хакнат телефона, някакви SMS, фишинг атаки и така нататък, но в смисъл, хакнали са ви, вие сте виновни, със сигурност. Примерно, има човек, толкова е фалшиво. Може да се тригнеш от всичко, брат. Можеш да си напишеш, защото то е супер удобно да логиниш с passcode или с YouTube логин, така нататък, с куки. Толкова е удобно ти просто понякога не гледаш. Нещо, което мога да... Сега ще ви дам съвети как да се пазите. Искам да ви кажа, че винаги може да бъдете хакнати, но просто съвети как да се пазите от това нещо. Значи имайте браузър, имайте един отделен браузър тип Brave. Да влизате в сайтове, които не вярвате, не им тръсвате толкова много. Смисъл, не е проблем да отворите някакъв линк, да речем, ако някой ви е пратил по YouTube или по там Skype или по... Да, знам, то няма Skype, но пратите се някакъв линк, не е проблем да го отворите. Не го отваряйте с важен акаунт. Отворете го с Brave, който е супер сигурен браузър, между един от най-сигурните и secure браузъри. Нали, не говорим за тип Tor и така нататък, Tor се използва за други неща, но отворете го с браузър, където нямате вкаран акаунт. Винаги имайте един браузър, един фейк имейл, който да не ви пука, ако го загубите. Радеш. Другото, което мога да ви кажа е, разделете си Gmail-ите, примерно един основен, един за банка, Не правете един имейл за всичко, човек. Ако този имейл ви изгърми, вие сте финиширали, човек. Вие просто сте финиширали. Какво друго мога да ви кажа? Значи има YubiKey. YubiKey, това е устройство, което работи с NFC и това е доста secure между другото. Това го бутвате в компютъра си и по този начин това е единствения начин. Естествено, ако го загубите, ще се хакнете сами в себе си, което е тъпо. Но това е инструментче, което е супер secure. Естествено, ако ви хакнат, нали, ако ви хакнат вече, между другото, няма нещо, което да ви хелпне. Но просто ви давам съвети, които да се предпазите от това по някакъв начин като цяло. Не отваряйте, нали, всички го знаят, фишинг линкове и така нататък. Просто наистина внимавайте и примерно гледайте да няма някаква връзка между профилите. Такова. Примерно, ако имате един recovery имейл за нещо, гледайте този recovery имейл да го ползвате само за recovery, разбираш? Защото могат през него да бриджнат, да направят мост и да ви хакнат всички други акаунти. Иначе, ако мога да ви кажа, че, нали, примерно няма начини, по които да не могат да ви хакнат акаунта просто така. И примерно, ако дори да влязат в акаунта ви, те не могат да влезнат в другите ви акаунти. Другите са сейф. Този е хакнат. Този, защото са влезнали през куки. Като цяло, това е най-доброто. Да, просто имайте отделен браузър и внимавайте в кои сайтове влизате. Просто някакъв съвет мога да ви дам. Има сайтове, които Hell I been pwned. Дали съм бил хакнат. И може да сложите примерно имейли там. Може да ползвате имейл за такива по-несигурни сайтове и в момента, на който го сложите този имейл и може да сложите нотификация. Ако ви взе нотификация, знаете този сайт да не му тръсвате. Просто много, много, много внимавайте какви сайтове отваряте. Буквално всичко, което не е Google, което не е YouTube, което не е Facebook, някакъв голям домейн, така нататък, всичко го делегирайте на някакъв друг браузър, където нямате нищо вкарано или някакъв фейк имейл имате вкаран там. Ако сте бизнес, естествено, купете си Google Workspace, понеже там имате много повече подкрепа, там ще ви помогнат. Ако сте голям ютубър, също по някакъв начин ще ви помогнат да си върнете акаунта, така че... Но тук по-скоро говорим за обикновения потребител. Нещо, което си мислех между другото е, че в момента, в който ме хакнаха в Google и си казах, че never Google again, човек, просто в момента
Няма нещо по-добро от Google. Yahoo, ABV, MailBG, стига глупости. Няма нещо по-добро от Google. Колкото и недостатъци да има Google е най-доброто. Просто инвестирайте в Google и си направете Google система и имейли. Просто си направете система от имейли, човек. Нещо, което аз в момента мисля да се направя, нали, като извод. Естествено, винаги се подобряваме, когато вече се случи нещо гадно. В смисъл, то винаги е така. Но нещо, което мисля да се направя, просто да имам имейл за работа. Аз вече имам тя работа. Имам примерно имейл за YouTube, имейл за еди си какво си, имейл за това, имейл за това, имейл за това, за това. Да не е един и същи имейл. И това между другото също много ви помага. Много ви помага този имейл да се ползва за такива цели, ония имейл да се ползва за други цели, той имейл за 5 цели. По този начин разпределяте риска. Това е тип трейдване, нали? Примерно да не си пазите нещата в една кошница, тип инвестиране имах предвид. Това е също, просто хеджирайте имейлите и ги ползвате за различни неща. Също имайте имейли, които не ги показвате. Примерно може да се направите recovery имейл, този имейл да ви е само за recovery. Може да се правите имейл, който да ви е само за кодове, двуфакторни кодове. Този имейл да е само за това. Само за това. Другото, което е, когато си правите recovery имейл, не си правете recovery на recovery, защото примерно ако ви хакнат recovery имейла, те ще ви хакнат и имейла, който е зад него. Просто този имейл не трябва по никакъв начин да се личи, че има някаква връзка с другите имейли. По никакъв начин. Като цяло най-честите хаквания, нали, много хора пълно са ви казвали, паролата ти е слаба, окей, имаш двуфакторна защита и така нататък. То даже дори е слаба човек, много хора си мислят, първо, ако хакнат утре Мистер Бист човек, никой не може да хакне Мистер Бист, ако Мистер Бист сам не се хакне. Никой не може да му гесне паролата и така нататък. Те могат да му гесне паролата, но няма как да стане. В смисъл, буквално единственият начин да те хакнат е ако ти сам се хакнеш под някаква форма. Всеки един, който в YouTube си е губил акаунта, или са го банвали, или е бил хакнат, мога да ви кажа, че той е виновен за това нещо под някаква форма. Така че внимавайте къде влизате и какво правите, и интернет не е свободно място. В момента няма замунда, между другото в момента. Още повече внимавайте къде влизате, защото си знам, че всички ще пиратствате и така нататък. Това между другото доста on time идва това видео. С малко закъснение, но доста on time. Като цяло много, много внимавайте къде влизате и какво правите. И такива работи. Всеки си казва, нали, аз знам какво да правя, те не мога да хакнат. Всеки мога да хакнат. Всеки мога да хакнат по изключително много начини, между другото. Толкова много начини могат да хакнат. Но да, най-чести са фишинг и куки. Може би най-важното нещо, което искам да запомните от това видео е, че в интернет вие сте сами. Вече живеем в ерата на AI. Това е отпреди, между другото, но вече като цяло живеем в ерата на AI. И никой, буквално ще бъда абсолютно откровен, никой не го за вас в интернет. Няма сапорт, няма някой на кой да се опрете, няма някой да ви помогне. Буквално вие трябва да се пазите срещу всички. Не вярвайте на clouds, не вярвайте на корпорации, не вярвайте на нищо като цяло. Тия хора не ви мислят доброто, тия хора въобще не мислят за вас. Така че просто си пазете нещата и вземете съветите, които ви дадах, и това е общо взето.